Хайде да направим буква А от пластелин. Кои са думите, започващи с буква А? Автобус, агне, акула и ананас. А вие сещате ли се за други думи, започващи с буква А? Аз ще я направя сега от син пластелин. Първо разточваме пластелина, разточваме, за да стане като змия. Една дълга змия. Готова е моята змия. И сега ще започнем буква А, ето от този дълъг край. Залепваме пластелина отгоре. Продължаваме надолу. И тук го късаме. Ето, стана като една къщичка. Като покрив на къща. И сега трябва да направим късата чертичка по средата, която свързва двете дълги. Ето я моята буква А. За акула, ананас, автобус и агне. Сега ще си я отделя отстрани и ще напиша буква А с ето този маркер, за да я запомня. Правим двете дълги чертички като покривче и след това една по средата да ги свържем. А сега от другата страна на тази карта имам две думи, започващи с буква А. Кои са тези думи? Хайде да се опитаме да ги прочетем заедно. Първата дума е А-во-ка-до. Авокадо. Може да си я разделим на срички, за да ни е по-лесно. А-во-ка-до. А какво е сричка, ще ви разкажа в едно друго видео. Хайде да потърсим картинка на авокадо. Вие знаете ли какво е авокадо? Авокадото е вид плод. Зелен плод с голяма костилка по средата и е много вкусен. Намазан на филийка хляб. Хей, къде е моето авокадо? Ето го. Ето го, слагаме го при буква А. А-во-ка-до. А следващата дума с буква А, която трябва да открием, е думата аквариум. Аквариум. Какво е аквариум? Аквариумът е един стъклен съд, в който живеят рибки и плуват във вода. Ето го моят аквариум. Буква А за авокадо. Аквариум. Ето я нашата карта с буква А. Имаме печатно буква А, така както го срещаме в книгите, а тук имаме малка и голяма ръкописна буква А, така както ще трябва да се научим да я пишем в тетрадката. Но за сега просто трябва да се научим да я познаваме. Буква А.